Здравейте! Това е детската количка модел Carrera на марката Lorelli. Тя има два коша. Това е коша за новородено. Специфичното на този кош е демонтирането му. Първо избутваме стопера, а после повдигаме нагоре. За да сте уверени, че кошът е поставен правилно, количката е снабдена с индикатор. В момента той показва зелено. А когато кошът е изваден или е неправилно поставен, индикаторът показва червено. Вижте, дръжката се регулира с една ръка. Количката тежи само 11 кг, понеже конструкцията е алуминиева. Това я прави едновременно много лека и издръжлива. А ето и многофункционалната седалка. Тя притежава седник, който се сгъва много лесно. Той има прозорче за наблюдение на детето. Както и при другите модели, този е снабден с покривало за крачетата на детето. Той се сваля много лесно. Поставката за крачетата на детето е подвижна, което допълнително увеличава комфорта, независимо от растежа на вашето дете. За моите и принадлежностите на детето, количката има голям кош за пазаруване, както и чанта за аксесуари. Количката Carrera се управлява с лекота, а предните колелета са изключително маневрени. Те притежават стопери за праволинейно движение. А задните са снабдени с спирачка. Carrera може да поберете лесно багажникът на вашия автомобил. Това е моят избор – Carrera на марката Lorelli.